Здравейте, мили мои! След вчерашното подробно видео за пълнолунието в Стрелец на 31-ви, общият разклад, който се падна, беше път. Пътувате от едно място в друго, сменявате нещо, отивате към други брегове. И понеже е доста общо, обективно и може да стане, да съответства и да резонира за всяка една сфера от нашия живот, реших да направя допълнителни видеа като епизоди. Това ще бъде епизод 2, здравето, свързано с здравето, в сферата на здравето. Тъй като на първото видео ангелските карти казаха възстановяване. Възстановяването може да бъде както ментално, така и физически. Здравето е важно и е номер 1 по важност в нашия живот. И за това сега в този епизод, покрай пълнолунието, което казва, че нещо си отива, тръгва си с това пълнолуние. Отнася нещо това пълнолуние със себе си, затваря някаква страница, приключва се с нещо. Та подробното разглеждане и подробният разклад сега днес ще е здравето. За здравето съм избрала златните аркани и всички тези, които здравето пищи като сфера от живота СОС, обърнете внимание, сте добре дошли. Добре сте дошли. Ще прикрача към това видео първото и второто видео. Първото за общото за пълнолунието и първият епизод, който е за любовта. Ще ги прекача, за да може да ги намерите, ако решите да ги гледате, да са ви по-удобни и бързичко да ги откриете. Концентрирайте се. Става въпрос за здравето през този силен, мощен период, през това пълнолуние. Ако сте затворили кръстосали ръцете си и краката си, откръстосайте ги и да започнем. Пред кръстопът сте. Отричате нещо. Затваряте очите си за нещо. Нещо ви е неясно. Това нещо е свързано с здравето. Защото тази сфера е днес на преден план. Стоите пред кръстопът. Борите се. Вероятно, вие или ваши близки, за вас хора, има борба. Тук по тази карта ситуацията е неясна. Или отричате да приемете, че има някакъв здравословен проблем или нещо става със здравето ви, или отричате, или сте на кръстопът, или сте в неясност, говори тази карта. А това е борбата. Борбата, която започвате. Това е борите се с болестта, така да го кажа. Или пак казвам, може да не сте вие, да е ваш близък човек. Може би предстои операция.
Нека да видим какво точно се случва, как ще се случи и какво ще стане. Така. Излезе картата смърт, която не се плашете. Естествено, това няма да е буквално, а е трансформация. Означава трансформация. Това означава, тази карта в случая е положителна, защото казва, че болестта си отива. Подлежи на някого някаква операция, която бързо, вижте на дъното е осмица жезли, което говори, че бързо ще настъпи възстановяването, ще имате силата, енергията и здрав разум и мозък. Вие сте просто психически здрави и всъщност духът ви ще ви помогне за бързото възстановяване. Ще ви доведе до стабилност в здравето, бързо възстановяване и както виждате и тези двете карти говорят за стабилно здраве. Пентаклите, освен че са финансови карти, означава и също така са и всичко материално, свързано с тялото, с здравето, с организма, с визията, стабилност. Чрез здрав разум. Вие просто духът ви е много силен, здрав, психически, така и психически, и физически се борите. И в крайна сметка болестта си тръгва, отива си завинаги. И отваря врата на ново, стабилно, здравословно състояние, оздравявате. Върху смъртта хвърлих тази карта. Това е картата на, пак виждате ли са пентакли, взимане и даване, т.е. вероятно ще се наложи да плащате за тази операция нещо. Ще се наложи нещо да се плати, вероятно, но важното е, че си отива. И това е бързо възстановяване, осмица жезли казва. Така че всичко, което показаха, да, имате здравословен проблем. Неясности покрай този здравословен проблем. Пак повтарям, възможно е да е някой, да не сте вие, да е някой, в когото са ви мислите, в когото сте направили енергията си. Отричате, неясности има, но има тук борба, физическа борба, нали, организмът се бори. Това е както пият се витамини, за да помогнат на имунната система да се бори. Това е борбата с болестта, с заболяването. Предполагам, че е операция по тази карта, но здравият дух след оперативно възстановявате се бързо, имате стабилност, бързо се възстановявате по осмица, нали, жезли, стабилно състояние, здрав дух, плащате си за операцията, отива си заболяването и имате стабилно здраве.
Ето. И кондиция. Съжалявам за това, през което минавате. Аз бих искала всички да са здрави и щастливи, но за съжаление в живота нещата стоят малко по по-друг начин и Вселената и съдбата ни пуска в такива ни вхвърля в едни центрофуги, където трябва да се въртим, да се борим, но това ни прави по-силни и в крайна сметка тук е добра развръзката, слава Богу. Всичко приключва в стабилно здраве и стабилност. И това е съветът от картите. Това е докторът, хирургът. Крал мечове, това е хладнокръвен човек, държи меча, държи скалпела, държи инструмента. Той действа хладнокръвно, без емоции и това е най-важното за един хирург. Върши си работата, решителен, прецизен и точно заради това казват картите, съвета от картите да се доверите, попаднали сте на добър човек. Да ми пишете после на кого как резонира. Това тук е жена, огнена зодия, огнена енергия, стрелец, лъв, овен, която е до вас, която ви подкрепя, на която може да се разчита. И може да се чувствате зле в момента и нестабилно, да ви е мъчно, болно, страдате, сърцето ви е разбито, но всичко ще бъде наред, казва звездата. Звездата е надеждата и звездата е сбъднатото желание. Всичко ще бъде наред, мили мои. Не се притеснявайте. Искам да попитаме и ангелите тяхното послание, какво е за тези, които са сега тук и тези, които имат проблеми със здравето. Ангелите да ни кажат тяхното послание. Здравето. Вижте, изобилие. Изобилие от здраве. Вижте колко е позитивна, как се усмихва, как всичко около вас, всички чакри са ви на място. Ето вижте полезни хора. Този крал мечове, той е въпросният полезен човек, който ще ви направи операцията и вие в крайна сметка заради него. Вижте какво пише тук на дъното. Довери се. Довери се. Не се страхувайте. Бъдете силни. Всичко ще мине благополучно. Всичко ще е наред. Аз ще се моля за вас. Призовавам Всевишния, Света Богородичка, всичките свети и всичките сили да бъдат с вас в този труден момент, за да преминете през това препятствие и по-лесно, по-бързо, но, както казва тази карта, всичко ще мине лесно и бързо. Това е бърз успех. Възстановяване.
Здраве за вас!